Сега ще ти разкажа как аз смятам да достигна до над 10 000 лева оборот за месец, именно на моя клоутинг бранд за дрехи, като в този YouTube канал аз смятам да документирам абсолютно цялото приключение с абсолютно всички провали и успехи, като ако смяташ, че това ще ти бъде интересно и също полезно, може да се абонираш за моя канал, да харесаш видеото, като аз ще ти бъда супер благодарен. Само преди да продължим, искам много набързо да кажа, че това не е професионално мнение, това е просто моето мнение, аз не съм професионалист, като всяко едно от нещата, които аз сега ще ти кажа, ще бъде тествано и заснето и после качено в този YouTube канал, така че пак казвам, ако искаш да гледаш такова съдържание, може да се абонираш за канала и сега нека да продължаваме. Набързо първо смятам да ти разкажа именно как аз стартирах този бранд, преди колко време и като цяло какви са ми успехите за момента. Аз стартирах този бранд през април месец 2024 година, но как всъщност реших да го започна? Имах тази идея още някъде преди 2 или 3 години, като просто си бях направил един първоначален дизайн и го бях оставил просто като идея за след няколко месеца. След това аз направих няколко дизайна, говорих с производител, абсолютно всичко, но тогава дойде и момента, че цената, която ми предлагаха, беше прекалено скъпа и нямаше как да се осъществи моят план. И накратко тогава се отказах. След това започнах да развивам един друг бизнес модел, а именно маркетинг агенция. Там постигнах някакви резултати и по едно време, както си обработвах едно видео, аз без да искам отворих фотошопа на моя компютър. И когато отворих фотошопа, аз веднага видях дизайните и именно цялата работа, която съм вложил и реших, че трябва да продължа нещо, което съм започнал и не трябва да го заебавам, както се казва. И точно тогава аз реших и започнах абсолютно всичко наново. Старите дизайни използвах само един, а именно нашия първи дизайн, който ще видиш ето тук. Като цяло не смятам, че това е най-добрият дизайн, но за първо нещо аз съм много доволен от моята работа. Също така направих още няколко дизайна и намерих много по-добър производител в България, който беше по-добър именно не за дългосрочен план, а именно за началото и до момента още работя с тях. Като преди няколко месеца получих именно първата ми поръчка и там между другото стана един много интересен гаф. И интересното е, че реално аз забравих, понеже тогава се опитвах да правя именно и товарителницата от телефона и интересното нещо, което стана е, че аз забравих реално за наложения платеж. И нали, както си се разхождам аз и изведнъж получавам съобщение за пратка получена и доставена за 8,90, като аз тогава бях шокиран и също бях и много до някъде разочарован от себе си, че съм бил невнимателен и не съм сложил наложения платеж. Но искам да благодаря на това братленце, което между другото много скоро си поръча и именно ето тази тениска, която също може да видите и така в нашия сайт. Но искам, както казах, да благодаря на това братленце, защото то беше много коректно и след няколко разговора то наистина ми изпрати паричен превод по аконт. Кристиан, ако гледаш това, много ти благодаря. Също така много скоро ще пусна и един много лимитиран продукт, който ти не трябва да изпускаш, но за това смятам да ти разкажем по-късно и също така да ти го покажа в следващите видеа. А сега именно нека да продължаваме с моя план за развитие и достигане до 10 000 лева оборот на месец. Като именно първото нещо, което смятам да ти споделя е, че един бранд, за да се развие успешно, трябва да има печеливш продукт. Като не говоря тук просто за много хубав дизайн на тениска, това също може да се води като печеливш продукт, но това, което аз смятам, че е много добре за България, където няма в момента чак толкова голяма конкуренция с хубави продукти, понеже вече абсолютно всеки втори, който има бранд, пуска тениски с всякакви дизайни и това е една много голяма конкуренция. Нещо, към което смятам, че трябва да се насочим е именно продукт, който не се предлага толкова, като именно карго панталони, ветровки. Това съм го виждал доста малко брандове, но съм го виждал. Също смятам, че елеците ще бъдат много добър продукт и може и да го тествам след няколко месеца, но сега нека ти кажа по-подробно защо не смятам, че тениските са добър продукт. Както казах, абсолютно всеки втори пуска тениски и това са един много голям брой продукти, както и конкуренция, която някои вече е по-доказали се фигури като големи брандове. Ти като малък бранд не можеш да пробиеш с такъв продукт. Аз самия съм го разбрал това, като в момента имаме няколко вече направени модели, един от които е този, пак казвам, може да го чекнете в нашия сайт. И едно от нещата, които забелязах е, че с такъв продукт няма как да се достигне до толкова голям оборот, освен ако не е буквално брилянтен. За близките вече почти 6 или 7 месеца, не съм сигурен, аз забелязах, че дори с Facebook реклами и с всички опити, аз имам само 4 продажби през това време.
Второто нещо, за което смятам да говоря, е именно SMS маркетинга. Защо смятам, че това е много добър маркетинг? Защото по този начин ти можеш много по-лесно да таргетираш тази аудитория, която вече се е доверила и е дала твоя телефонен номер. Като как се събират тези телефонни номера, ти разкажа реално в следващата стъпка, но по този начин смятам, че много по-лесно може да се докоснеш до един човек, защото в социалните мрежи хората са свикнали просто да скролват и да не забелязват толкова много, доколкото ако им излезне в съобщенията е много по-вероятно да го видят и също е много по-персонално. Защо SMS маркетинг, а не имейл? Имейл маркетинга също не е лош вариант, но SMS-а би следвало да е много по-добър, защото в момента хората не отделят толкова внимание на техните имейли, а постоянно на телефоните и абсолютно всеки ще забележи нотификацията на телефона си. Третото нещо, за което смятам да говоря, както ти казах преди малко, това е заключения сайт. Защо сайтът трябва да бъде заключен? Реално това го правят много малко брандове в България. Виждал съм го, ако не се лъжа, при 4-5 бранда. Като дропа, който ще се пуска, трябва да е лимитиран, като тези хора в замяна на техния телефонен номер ще получават хем отстъпки, хем ще получават по-ранен достъп до този дроп, който буквално може би се очаква да се разпродаде за минути. Не говоря за моя дроп, говоря по принцип за дроповете, защото когато е един лимитиран дроп с малко количество и много интерес, той буквално се разпродава за часове. Четвъртото нещо, което смятам, че ще е много важно за достигането на тази цел, именно 10 000 лева оборот, е именно това да се качват видеа. И то повече трябва да се фокусираме върху количество, а не толкова качество, особено в началото. Защо така смятам ли? Защото в началото ти нямаш толкова голяма аудитория и с съответно повече количество ти ще достигнеш и до повече аудитория. Вече след това ти можеш да наблегнеш на качество, но не трябва да забравяш и количеството. Следващото нещо, за което смятам да ти споделя, е именно personal бранда. Защо смятам, че един бранд се развива много по-добре с personal бранд и то не само развива, ами и популяризира, защото в момента хората нямат доверие на инфлуенсърите, защото буквално техните профили се пренасищат с купища реклами, в които реклами даже и някои от инфлуенсърите не вярват. И именно поради тази причина хората вече започват да губят доверие. Доколкото ако този бранд има едно главно лице, което се занимава само с това, така хората ще му имат повече доверие и ще са много по-склонни да закупят дадения продукт, ако им хареса. Следващото нещо, защото вече изгубих бройката, даже не знам кое е, може би е 5-6, е именно това, освен personal бранд, цялото приключение трябва според мен да се документира. Защото така реално хората, които имат интерес към тебе и към твоето име, ако мога така да се изразя, на тях ще им е интересно да гледат този контент, как буквално от нулата ти достигаш до вече да кажем примерно 10 000 лева оборот на месец. Като именно и това е една от целите ми за следващата година, да достигна, както казах вече сигурно 3 пъти до 10 000 лева оборот на месец. Като цяло смятам, че това е достатъчна информация, която мога да ти дам в момента, защото пак казвам, аз не съм експерт. Аз просто съм един нормален човек, точно като тебе и просто тествам абсолютно всяко нещо, което аз се сетя и го видя. Така е много по-голяма вероятността аз да достигна до моите цели. И като цяло смятам това да е от този влог, понеже вече няма какво друго да кажа, смисъл ще го оставим за нататък. И като цяло, ай чао и чуваме се!